Пъгнали се. Мацнали в Коруса. И айде се, работата готова. Какво очакваш от хора? Ще бъде много умно. Айде, Дречо, отивай пред камерата. Ти е стъпъл на лъжник на похмари. А не да ги разкърля.
че буква, човек. Интересно, че. Да, вчера Пацо в 2 часа през нощта ми пише нещо. О, в 2 часа през нощта? Да, бе, той съвсем си обърнал режима. Ей сега! А, компютър па той сега пак. Не знам, че толкова не четам. Той хищно се оправя с тях, ама... Ами той намира сигурно... Просто му е интересно. Интересно му е, малко му е като играчка ли, ясно. Ами... Не бе, той поне е по-предприемчив и мисля, че намира в компютрите начин за печене на пари. Той тия начин, дед ги знае, той бяха едно време, сега вече съвсем друг начин за печене. Много се окрупниха нещата за такива дребни бизнеси, които за нас компютри няма файда. Един стил те станеш програмист. То винаги е било той. Ами не, едно време... Залите ко, не бяха спрограмирани. Ама тогава хората нямаха компютри толкова много, не беше навлязал в интернета толкова много. Човек, тя наистина да си пусна индолски програми на смартфона. По принцип мога да са... Нали ти казах, че видях в интернет тубата някакъв снос на смартфона. Да, що бе, то може. Open XCOM ако си го пусна да си даде топ чуиш преди поне преди. Ама той Open XCOM го има за такова с нещо. Той не емулира Windows, а просто е използвал версията. Open XCOM го има за то неща. Някакъв целен порт ли да е тук? Ами значи като тиш, но нали където са му нещата, има за Linux версия. За най-ма си какво, за неща, които не съм чувал. Нали сигурно има и за телефон версия просто, за смартфон. Даже ама... Слагаш се. Мисля, че точно този начин го бяха пуснали, който искам аз да го направя. Тоест, пуска се един емулатор на Windows, който се казва Wine, като английски дума Wine. И Win-E. Да. Win емулатор. Нали обаче пък реално се е получило думата Win. Win. Игра на думи малко се получава така. Както и да е, значи пускаш този Swine, обаче проблемът е, че за това нещо трябва допълнително някакъв апликейшн, който да ти изкарва клавиатурата на екрана, да мога да пишеш там нещо. А, защото ти нямат бутони, да. Сега аз за да пусна OpenXCOM, аз там нямам никакви шорткъти, трябва да пиша командата. И да се пусне. Пък и след това не после ще не трябва да пиша в нея на работа. Да, бе, трябва по-лош клавишите, крауч, мрауч. Смъкна си някакъв фарш там, де по принцип трябва да добави клавиатура, обаче той не работи. Може би е много стара версия и за той. Той не е дето от този абандън. Проблемите с версиите сега. Да. Те имам дори да го апгрейдват всяка година мажорно, а те са апликейшените. Някакви там ентусиасти. Направо, не знам кога изтървах технологичния процес. Може би някъде след 2005 година. Нещо стана... Не, човек, до 2012-та долу-горе вървяха нещата. Не, стана точно всичко това за тези подрастващи сега е идеално. Те си живеят с този вид, с тези неща. Обаче за мен някакси аз, докато го ловя, той че е минал. Значи аз сигурно съм изпуснал някакви неща вече. Има много неща, които изпускаме и просто натам се развита работа. И така го искат великите визири. Аз все пак се опитвам така да разбера, ако има наистина... Не, понеже много обичам да играя такива... А, хори. Внимание, всички мишки на събрание. Не, понеже... Обичам и друга цивилизация, обичам наистина мисълта, наистина да можеш да контролираш човечество, да контролираш наистина. Това са хора, които могат
контролират. Искам да... Това е, че тези хора са психично болни и са тапаци. Ако са психично болни и тапаци, няма да могат да го направят. Значи тук трябва някаква много, много добра структура, която някакъв тапаци не може да го направи. Може да е... Те са тапаци. Не е тапаци, може да е злодей. Да. Да, това имах предвид. Те нямат... Нямат правилните морални ценности. Смисъл, те чисто така технологично и технически може да са много добри. Или пък организационно, но в крайна сметка в основата, ако са някакви зли, гадни ценности, ако са зли как.